Имате пекинес? Искате да имате? Тогава тази книга е точно за вас. Първият наръчник за пекинези да отгледаш пекинесче вече е факт. В него ще откриете любопитни факти за историята на пекинезите, информация за известни личности, които са любители на породата и любимците им, митове истини за кралската порода, практически съвети, идеи за успешно съжителство с деца и с други животни у дома, насоки в грижите за малък пекинес, както и за възрастни кучета столетници, професионалното мнение на ветеринарите от клиника Оптивет Варна за най-честите здравословни проблеми на породата, историята на моя 16-годишен пекинес Томи, снимки на вашите любимци и още. Вдъхновението за тази книга дойде от моето куче Томи, златист кралски пекинес. Когато го взех шепата си за първи път, тъй като тежеше едва 700 грама, не подозирах колко съществена част от живота ми ще се превърне той, колко неща ще преживея заедно с него и колко важна опора ще се окаже за мен в тежките ми моменти. Моят пристан, неизчерпаем източник на любов и утеха, на радост и вдъхновение, на надежда и успокоение. Невероятно е колко много неща може да ти даде едно малко същество. Едва 3,5 кг заедно с козината и памперса. Да, на 16 години той носи памперс у дома, но за мен означава все същото – любов. Ако трябва с една дума да определя какво е да имаш куче, то е точно това – любов в най-чист вид. Такава, каквато само кучетата могат да изпитват и от която ние много имаме какво да научим. Ако искате да прочетете повече за него и неговата история, както и кои са най-важните неща при отглеждане на пекинес, поръчайте наръчника, който написах специално за вас.